завинаги. Спомни си онези. Добър ден! Вие сте с ПГТ ТВ, аз съм Светла и съм водеща на днешната емисия. Днес сме на гости в 12 В клас, а наши гости днес са Станислава и Григор. Добър ден! Тук сме с приближаването на бъдещото ви завършване и бихме искали да ви попитаме няколко въпроса. Нека да започнем с това, каква е вашата специалност. Нашата специалност е производство на кулинарни изделия на напитки. Излизаме с професия, готвач-барман. С няколко думи да обясните в какво се състои вашата специалност. Готвим, имаме и специални предмети, барманство, сервиране, фамилиерство. Учим се да сервираме, както са правила на как се води. И... А ти на какво се науча? Да сервираме, готвим разни рецепти. Избрали ли сте вече какви ще са матурите? Вие подготвяте ли се за тях? Да, аз съм биология. Аз съм география. Успех. На кое наблягате повече? На матурите или балната вечер? На подготовката? По-равно неделя. Един въпрос, свързан с подготовката към бала. Ориентирала ли сте вече към цвят и модел на роклята? Издава ли Да издадеш малко от нея? А ти с костюм или нещо по-спортно елегантно? С нещо друго, не костюм. Не съм решил си още. Кое се водите по личните си предпочитания или по модните тенденции? по лични предпочитания повече? И аз по лични. Много благодаря за интервюто. А с вас ще се видим малко по-късно. Нека дъжда да ти напомни как у мен се стопли, докато навън вали. Добър ден! Аз съм Светла Лазарова и съм водеща на днешната емисия. Днес сме пред 12-класниците от 12 В клас. Здравейте! Здравейте! Въпрос, който искам да ви питам е какво се промени във всеки един от вас в този период, през тези 4 години, в които сте заедно? Пораснахме, ставаме все по-хубави и по-хубави. Някой да бяха, особено тя напълня. Да. Как променихме се като начин на мислене, като начин на работа. И как се радвах, че се будя, вярвах, че ще бъдеш завинаги. Завинаги можехме и да не спим, за да си кажем още пъти обичам те и слънце мое, или просто да мълчим. Сега къде да търся сили? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Изключително много ме зарадвахте. Много ви благодаря за вниманието, за прекрасния букет, за времето, които сме, които бяхме заедно и ще бъдем, за хубавите спомени, за всичко, като ви гледахме. Сега сте толкова и пораснали и хубави. И наистина много беше приятно и хубаво с вас. Искам да ви благодарим за това, колко сте прекалила с нас. Значи, я нещо почна да готвим Саша Ревни. Да си говорите
тези 4 години са незабравими и няма как един човек да е в някакъв начин. Все пак повечето от времето ние сме или вкъщи, или тук, или с някаква част от нас. И няма как да ни бъде мъжно, както за вас, така и за нас всички наши учители. Така че дори с нас и помагали с каквото можете. И сме благодарни. Искаме да попитаме няколко въпроса. С какво се промениха те от 9 до 12 клас според вас? Пораснаха ли, поумняха ли, помадряха ли? Затъпяха ли? Или станаха все по-палави? Станаха по-отговорни, пораснали, по-емоционално възприемащи света, това, което се е случило с тях и надявам се по-отговорни. А много ли ви ядосваха? Без коментар. Да, в рамките на допустимото, нормално. А сега за финал, какво искате да пожелаете на всички за напред? На всички много късмет в това, което ще се случва след като завършат. Тези, които искат да кандидатстват, късмет да влязат. И тези, които искат да започнат работа, да се намерят нещо, което ще ги удовлетворява и финансово, и емоционално. И въобще късмет и щастие в живота. Те са здрави, хубави, добре образовани, така че здрави и късмет. Хайде, всички прегръдка! Много сме близа! Тук сме в една приятна обстановка с нашите абитуриенти от 12 В клас. Може ли да ни представите вашата специалност? Какво включва тя? Да, нашата специалност включва... Значи, нашата специалност е производство на кулинарни изделия и напитки, включва барманство, сервитьорство и готварство. Благодарим. Бихме искали да питаме дамата, ще ни представи ли какво е това пред нас? Това пред нас е куверт за двама, за вечеря. Тъй като нашата специалност включва и сервиране, ние решихме да представим нашия клас с нещо по-различно. За всеки един ресторант предлагат двойни по-големи куверти. Ние сме направили нещо скромно, което е с предястие, основно и десерт. Куверта е троен, тъй като има и бяло и червено вино. Много благодарим. А както всички знаем, вашата професия има плюсови и минуси. За вас кои са плюсовите и кои са минусите? Зависи, всеки един от нас ще поеме по различен път, зависимост дали в сервирането, дали в барманството, в господарството. Но като цяло, всяка професия има минуси. В тази професия, която ние сме започнали да се занимаваме, е, че когато ние сме на работа, хората се забавляват и ние сме длъжни по някакъв начин да ги зарадваме. Плюсът е, че се запознаваме с много колеги, много ученици, които са извън България, които също са като нашите паралелки и контактуваме с тях. За плюсовете също мога да кажа, че с моите съученици сме, как да кажа, когато се съберем в една така хубава обстановка, примерно да правим коктейли, се забавляваме или да сервираме, може би учениците или всички се сближаваме много повече по време на работа, отколкото часовете. Благодарим. А на теб кое ти е по-интересно от трите? Барманството, сервитьорството или готварството? Ами, не знам, не бих отличил всяко едно като по-интересно. Бих казал, че трите дисциплини са достатъчно интересни и забавни. Като всяка си има своите предимства, но има и своите недостатъци, може да се каже. А може ли сега да ви помоля двамата да кажете нещо на учениците, които са след вас във вашата специалност, а и не само в нея? И трябва да се борите за това, което искате. Не се отказвайте, работете, ходете по състезания, се запознавате с хора, които са професионалисти, могат да ви подадат ръка както след училище, така и по време на учебния план. Няма значение, борете за това, което искате. И има много ученици, които ние забелязахме, не само аз, но мои съученици, които съжаляват, че са влезли. Тук не съжалявайте.
Вие излезете с професия, излезете хора с занаят, няма смисъл да съжалявате. Борете се за това, което искате. Успех! Благодарим ви за това представяне и искаме да ви пожелаем успех за в бъдеще. Благодарим. А това, скъпи приятели, е музикалният поздрав, който учениците от 12 В клас отправят към нашите ученици. Започваме. Носа, красиво се димата. Ай, сълчи тега, Мелиса, красиво се димата. Ай, сълчи тега. Всичко да изтрия завинаги. Сами по своя път. 12 В клас в едно изречение. Отрицание на отрицанието. Но животът ще ги научи. 12 В. Пасивни, безотговорни, неорганизирани, но добросърдечни. За 12 В клас, предвид голямото текучество през годините, останаха най-психично устойчивите. Надявам се още по-устойчивите да завършат успешно средното си образование при нас. Не ще тръгнем вече друг.